Днешният епизод е изцяло посветен на храм Свети Апостоли Петър и Павел в село Дружба, област Видин. В днешният епизод ще ви запознаем с един от дейците, който организира кампания по възстановяването на този прекрасен храм. Чуйте от нея какво има да ви каже. Здравейте всички, вие сте в поредния епизод на Радио Свобода. Аз съм в компанията на Нивелина Николова. Тя е от село Дружба и днес ще се опитаме да стартираме една кампания за възстановяването на една църква в село Дружба. Но преди това се запознаем с нея и с нейната дейност, защото е много интересна. Казвам ти здравей! Здравейте! Аз съм Нивелина Николова, на 35 години, не са тайна, работя в читалището в село Дружба. Родена съм в София, живяла съм в Елин Пелин и живота се стече така, че продължавам живота си в Видинския край, който много харесва. От колко време си тук? От 2008 година. О, вече си официален жител. Както се казва, половината от живота си вече съм изкарала в Видинско. Страхотно. И с какво се занимава през тези години? Ами, как да кажа, отначало, като всеки млад човек, кафета излизания, дискотеки, след това деца, семейство. 2013 година започнах да работя в читалището село Дружба. До ден днешен съм секретар на Народно читалище Постоянство 1927. Какво се случва там в това читалище? Как се развива дейността? Отначало беше много трудно, тъй като години наред не е имал човек, който да работи на това място. Нямаше от кой да го поема. От 10 години развиваме читалищна дейност, имаме певческа група, от 5 години почти имаме детски танцов състав, възстановихме много празници, не спираме да работим. Колко деца са там? В състава участват 10 деца, бяха 12, с течение на времето намаляха на 10. През летния сезон, нали, всички играят. През учебно време е по-трудно, тъй като половината са жители в София, учат там, родителите им работят там и по-трудно се случват нещата. Но все пак се случват. Разбира се. Видно е от страницата ни във Фейсбук, всеки един може да я погледне и да я разгледа. Страхотно. И танцувате, пеете, поддържате духа на децата. Да, точно така. Лазаруват, ходят коледари. Това са си последните обичаи, които успяхме да възстановим. Хората ги чакат всяка година, помагат ми. Мислите, че тези дечица дават добър пример на другите останали деца, които... Ами да, дават. И абсолютно се надявам, че ще продължа да го дават този пример. Всичките са сплотени, търсят се, звънят си, пишат си и постоянно са заедно. То се вижда. Колко важно според теб са тези празници да се запазят в традициите ни? Ами, как да не е това? Това за мен е много важно, тъй като читалищата са останали единствените институции, които пазят традициите и трябва да ги предават през поколенията. Защото живеем в един много забързан свят, в който иновациите са фактор. Виждате всяко дете с телефона в ръка, с таблета, с компютъра. Общуването спада на ниво чат, което не е окей. Да. Те не ползват телефони. Когато сме заедно, телефоните не се ползват. Даже те ги събират в една кутия и ги взимат когато... Ами това е доста добре, защото те наистина много отвличат вниманието дори не само на децата, и на по-възрастните хора. Така е. Ние в нашото читалище сме прибрали компютърните конфигурации в склада, защото след като ги получихме, децата започнаха да се карат за тях. И заедно с ръководството преценихме, че компютри не са им нужни. И това доведе само до по-добро. Започнаха да играят, започнаха да търсят старите игри. Наскоро ги научих да играят на народна топка, което е много хубаво. Сега ние сме били деца и си спомням колко беше хубаво. Бяхме 40 деца, страхотно беше. Ами, това е много добре. Наистина децата, според мен, имат нужда от такъв тип занимание. С предишния събеседник си говорихме, защото примерно аз като съм бил дете, ние нямахме възможността да седим и да си пишеме
100 съобщения, докато се видим. Ами, първо аз ставам, отивам, викам единия, после събираме цялата група и почваме някаква игра. Нямаше го това писане, ходехме си по къщите да се търсим. И детството беше малко по-различно. Сега виждам децата, те са модерни, нали? Това е Абсолютно. ясно. Не може да им го забраниш, защото пък това е източник и на много знания, защото имаш достъп до всички отговори, където могат да бъдат възможни. Колкото е полезно, толкова е вредно. Да, точно така. Но все пак това с традицията е много важно. Направим впечатление, че вие организирате и такива доброволчески мероприятия, почиствате гробищата, някакви други такива неща правите. Ами да. Разкажи ми повече за тази група, която сте така... Групата на доброволците, така се казваме ние, пишем си във Viber, не сме много, но пък сме достатъчно, че да свършим работа. Започнахме почистване на гробищния парк. Той е почистен на 60% от буйната растителност, която имаше. Надяваме се есента да продължим и да изрежем вече останалите дървета и драки от стария гробищен парк. До там сме стигнали до най-старата част от гробището, което е преместено от някогашния църковен двор. Преди да се издигне църквата, там е било гробището. И когато е взето решение, че точно там ще бъде църквата, останките, които са били загробени там, плюс паметниците са преместени на мястото, което сега не е почистено. Де-факто това е било преди почти 100... Това е било направо преди 100 години. Защото нашата църква 37 година ще стане на 100 години. И добре казваш, малко сте като хора, другите хора от селото нямат ли желание да си почистят гробищния парк? Все пак, нали, там лежат и техните близки. Ами, според мен няма това желание. А и най-лесно е да гледаме отстрани и да казваме направи го ти. Добре, как се е зародило пък желанието в тези... Колко хора сте като цяло? 12 човека. 12 човека. А колко хора са в самото село? Ами, по списък са 120, но живеят около 100. От 100 човека са 12 луди. Точно, да. 12 луди, а голяма част от населението е застаряващо. Вече младите са разделени на два отбора, така да ги кажем. Доброволците, които сме, и съответно навсякъде има опозиция. Както всяко малко село, колкото е по-малко селото, толкова повече се набляга на опозиция. Добре, те, в смисъл опозиция имаш предвид, че не им харесва това, което правите ли? Ами явно не им харесва, че правим добро. Точно така е. Това е доста... Да, гадно е да се каже, ама явно е типично за нашето село. Ами аз, да ти кажа, ми прави впечатление, че навсякъде, където някой прави добро, има някой, който да върви след него и да му замита. Ами точно това се случва и в момента. Добре, това според теб на какво се дължи, тъй като вие правите добро в крайна сметка и за тях самите? Нали, защото... Да, и най-вече и за тях, и за техните близки. Ами, освен завист, аз не го приличавам на друго. Значи... Просто завистта, за съжаление, насъдена и си я има. Дори за такива елементарни неща. Да. Да не говорим за нещо по-голямо. Извинявай. Мен ме питат защо съм в услуга на хората. Ами защото искам, аз така съм възпитана. Винаги съм помагала, членувала съм и в благотворителни организации, ходила съм, разкарвала съм дарения с лични средства. Прекъснах тази дейност, започнах, насочих си силите конкретно към селото. То се вижда. А защо я прекъсна тази дейност? Понеже ние имаме организация отскоро и бих искал да събера колкото се може повече опит за несполуките на някои други мои колеги. Несполуките ми са с организация ЕРА, нищо лошо към маги, радва ми се какво работи, но просто ми дойде в повече да поема по-голямата част от работата. Разбирам. Ами да, понякога... За съжаление това беше, всичко започна много хубаво, но както знаеш, тя с 3 деца. Да. Вече почти 4. Да, почти 4 да са живи и здрави. Да са живи и здрави, да си ги гледа. Страхотен човек е, но просто моите сили се изчерпаха там. И прецених, че ще си насоча енергията конкретно към нашето село. Ти си го пустил. Да, запознахме се с Попа. Да, надявам се и с него да успеем да поговорим във връзка с... Надявам се да успеем да направим нещо, но все пак ние ще се опитаме пък.
Ами нещата се получават, стига човек да има желание. Да. Ето в момента разработвам един проект, той е спечелен, финансирането е спечелено, проектът е Читалища мечта, нашия проект е Читалище без стени, така е озаглавен. И ще имаме изградено наистина едно читалище без стени, около 20 квадрата площ, на която да можем да се събираме в жегите. Нещо като навесче. Точно така, навесче, пейки, малки кутии за книги. Това звучи доста добре. Абсолютно, да. Ще бъде много хубаво. В момента там е джунгла. Снимките преди в момента са направени. От нея започнахме почистване. Супер. Снимката след ще бъде интересна, нали? Като Да. видим джунгла и И после все пак нещата. ще бъде финансирано от граждани или от общината? Ще бъде финансирано от Фондация Народни читалища. И Браво. Атанас Цуцорков. Браво. Това е доста добре. Да. Ами според мен е важно да се правят такива малки подобрения, защото трябва нещо така по-съзидателно да привлича вниманието на младите хора. Да, те казват, нали, парите не са много. Да, не са много, но не е невъзможно да се случат нещата с малко. Стига да има работна ръка. Нашия проект е насочен към закупване на материал. А всичко останало ще се извърши доброволческо. Това би било намалило бюджета доста. Ами с 60%. Буквално, защото нашия проект е на стойност 2000 евро, а минимум около 3 ще ни вземат за работа, ако някой започне да го работи. А по този начин, пак казвам, бригадата на доброволците ще се изяви и ще имаме в края на октомври един готов кът за сядане, едно читалище без стени, на което ще могат да се организират малки тържества, също да се събират. Ето, младите ще могат да ползват. Миналата година получихме от общината още една сграда и това читалище ще бъде там. Там ще направим в процес на времето и детска площадка. Ще преместим тази, която от площада, защото не е обезопасена и въобще искаме нещата да бъдат както трябва. Искате леко по леко да си развиете селцето. Абсолютно, да. Това звучи много добре. Аз с удоволствие ще отида да отразя новата площадка чакаме. И новото читалище. Връзката, която направихме с теб е, понеже от видео, което съм заснел, това е храм Света Петка, ако не се лъжа, в другия край на България. Точно така. Разкажи ми малко повече за тази църква, която вие искате да възстановите. Аз отидох, заснех я и в края на нашия разговор ще пусна едно кратко видео, за да може хората да го видят. То е в много красив стил създадено. Абсолютно. Нашата църква е започната да се строи през далечната 1927 година. Тя е построена благодарение на даренията на местните жители на онова време и труда на майстори от Пирот. Тя е в онзи стил. Наистина, ако някой е ходил в Пирот, там също църквата е в подобен стил. 37 година е осветена и от тогава не е затваряла врати. За съжаление обаче, от повече от 40 години не са правени подобрения по конструкцията ѝ. Благодарение на авария в водопреносната мрежа, основата е поддала от едната страна, отворил се е процеп на две места, като единия е с ширина около 7-8 см, което не е никак малко. Покрива се е разместил, керамидите са се свлекли и въобще вътре тече, пада мазилка, всичко е нацепено, състоянието е плачевно. Пак от дума на дума започнахме инициатива по събиране на средства за наложителен ремонт. Трябва да се смени покрива, да се укрепят основите. Въобще говорим за много голям ремонт. Кръста почти е паднал, наклонение, не можем да го изправим. В момента, в който тръгнем да го изправяме, той ще падне, защото е на дървена конструкция. Която е изгнила. Която е изгнила и въобще много е. В тази връзка ние ходихме там с един мой приятел Геннадий Иванов, той е строителен техник. И огледахме хубаво църквата. Това, което трябва да се направи, са две неща. Едното е да се оправи покрива, за да се спрат течовете. Второто нещо обаче е може би като недостатък в самата конструкция, защото не е направена хубава основа. Да. И буквално всичките валежи и, както казаш ти, проблем с ВИК-то,
тя подкопани са основите. Мгм. И от самото килване на страни се е разпукала. Да. Но само за сравнение с тази църква, която аз заснех, тя беше разрушена почти до основи. Да. И хората, нали, вече отнема и години, защото самата фундация Въздигане, която се е заела с ремонта, тя е пряко обвързана с Ивелин Михайлов. Мгм. И с всичките тези проблеми, които имат и с властта, и икономически от държавата, се забави малко, но вида, който придобива е уникален. Те буквално изградиха наново, Да. което означава, че не е невъзможно. Само, че между другото си приличат много двете църкви. Нали? Да, самата стилистика е уникална и само се надявам да успеем да обърнем вниманието на хората към това нещо, защото състоянието на църквите показва състоянието на духовността на хората. И ако едно време хората са жертвали живота своя собствени на децата си, само и само да запазят вярата си, сега ние въобще нямаме поглед към тази вяра. Така. И се надявам тази кампания да успее дори да минат години, този храм не да падне за тези години, а да се възстанови и да може да се ползва и това да е нещо, с което да се гордеем. Както примерно вие си оправяте някоя градинка или си почиствате гробището, след това се събирате и знаете, че сте направили нещо полезно. Така примерно и хората от града, не е казано, че трябва да ходят там да се молят, да знаят, че са участвали в нещо стойностно. Да, аз имам дарения, изпратени от... направи ми впечатление едно дарение от Несебър, от една жена, която ми беше изпратила и е написан цена една така малка бележка. Даже мисля, че съм го снимала и съм го качила в страницата във Фейсбук, която поддържаме за ремонта на храма. Там качваме всяко дарение, което постъпва, се снима и се качва. За прозрачност, много, много държим на тази работа, защото хората трябва да знаят, че парите им отиват точно по предназначение, ще бъдат изхарчени именно за ремонта на храма. Нито стотинка няма да отиде на друго място. Това е много важно но за все мен. пак трябва да се подчертая, че към ремонта върви и труд, защото реално вие можете да помогнете, но тук си трябват майстори. Да, оказва се, че няма видинска фирма, която да дойде и да даде конкретна оферта. Не може да дойде една единствена и да ми каже цена за кубик материал 200 евро, при положение, че 200 евро да ги обърнем в левове са 400 лева. Няма, това е дърва за огрев. Или подпалки, да го кажем. Качественият дървен материал е около 500 евро кубик. Те ми дават цена, която е под половината от стойността. Това автоматично отряза участието на съответната фирма в ремонта. При положение, че вие ми предлагате некачествен материал, няма как да очаквам качествено изпълнение. Да. Очаквам всяка една фирма с реална оферта да дойде на място, да кажем какво искам, защото нещата, които искам специално аз съм много. Искам покрива, но искам и външни нови основи. Това трябва да се направи, защото ние ще направим покрива, но ако не оправим основата и не направим хидроизолация на основата, няма да има доколкото разбрах от този мой приятел Геннадий Иванов, той казва, че трябва да се направят стъпки по метър и половина, максимум до 2, се подкопава, прави се, обшива се с арматура и се излива плоча, след това следващата стъпка, защото казва, че ако се откопае стената, може да се случи много сериозна авария. Точно така. И вече след това да се закърпат тези пукнатини, които са по стените. Така, в процеса ни на работа във Фейсбук с мен се свърза кмета на село Черноземен. Това е Пловдивско. Те са реставрирали църквата си напълно с дарение и проект. Жената, Тоня Христозова, мисля, че се казваше, е редовен дарител. Почти всеки месец превежда сума дарения за ремонта на нашата църква. Добавиме в страницата на селото и виждам, те по същия начин качват абсолютно всичко. Качват всяко дарение, всяка една стъпка по ремонт. И точно това правят. Те правят тези стъпки, които е казал техника, и между стъпките се прави външна основа на основата. Буквално това вече това е консервация, да го кажем.
която гарантира, че там няма да поддаде никога повече. Да. И след това хидроизолация, пътека вече след време и така нататък. Луци, които да извеждат водата надалеч. Задължително смяна на луците. Да. То оттам е дошъл също големия проблем. Вие сте видяли колко са къси водостоците. Да, те буквално веждат водата долу под да. самия храм. То да я отвеждат долу да има отводнителна система, както правим ние на къщата. В случая няма, да. Но няма. И да, състоянието не е трагично. Винаги може да бъде и по-зле. Да, може да бъде и по-зле, като например Света Пет, където буквално се е разрушила до основи, а пък тази църква е дигната пак от жители и някакъв човечец до последно се е опитвал да събира средства да я възстанови и са му направили, неговия гроб е в самия двор. Да, и при нас има загробени. Да. Основните дарители, които са помагали в строежа с дарения и които са прибирали майсторите да се хранят, защото който не е имал възможност да даде средства, е хранил майсторите. Те всеки ден са яли в различна къща. Това го знам, нали? Аз като не съм от това село родом, вече го имам като свое село и дърпам с зъби и ногти за него. Това го знам от бившия кмет. Буквално, който не е имал ресурс за материали, е взимал майсторите да се хранят, да спят там, защото това е доста дълъг строеж. Нека да кажем отново, че не са само финансите, защото, примерно, да речем, ако отидеш с ръцете си да помагаш, спестяваш един надник. Така е. И ако съберем повече хора, нали, аз не съм специалист, не мога да оправям покриви, но мога да копам дупки за основи, примерно, и пък да нося кофите на някой майстор. Пак сте видяли почистения двор, този двор не изглеждаше така. То беше една горичка около самата църква, но пак събрахме се, доброволчески труд, всичко беше почистено. Последно сме чистили тази година есента, имаше издънки на див орех, всичко е събрано и е вида, който сега се вижда. Да, сега е доста прилежно изглежда. Днес ще си говорихме с Влади за някакви дръвчета, се опитва да засажда там, но вода няма. Да, нямаме вода в църковния двор. На времето е имало чешма в непосредствена близост. Тя е била общоселска, за общоселско ползване, но е спряна и от тогава няма. В момента се опитваме да възстановим чешмата, която е на площада. Както се казва, в 40 градуса жега не можеш, няма къде да пиеш една глътка вода. Това е несериозно. Площада ни също няма цветя, няма никъде нищо засадено. В църковния двор има точно 3 дръвчета, които са успели да издържат на тази суша. Няма как да го направим така, както искаме ние. Ако успеем да съберем средства, възстановим всичко и мисля, че може би това би било дало надежда на хората, че там ще има и чешмичка. Абсолютно, значи това е задължително според мен. Да. Ние правим църковен празник на 29 юни, е имало около 70 човека в двора на църквата. Сега няма къде да си измиеш ръцете. Тръгваме с пакетите с мокри кърпи. Най-простото, което е. Не е нещо, не е лукс, ние не искаме лукс. Това все пак е село, човек отива на село, за да си почине и да се върне към едно старо време, което вече е позабравено. Да. Но пък е хубаво. Аз да ти кажа, живейки за известно време в чужбина, си дал сметка, че ние тук сме доста богати, защото всеки един човек си има село, почти, нали, всеки един човек и реално имаш връзка и с бъдещето, което са градовете, но в същото време корена си идва от село. Така е. И като се прибереш на село, едно чувство такова, къде е от носталгия, къде е реално спокойствие, защото там живота някакси забавя ход. Да. И си мисля, че може би с такива инициативи по някакъв начин да обърнем вниманието на хората към селата. Да речем тези села, деца тук близо около Видин, те вече станаха като квартали. Да. Но все пак трябва да си пазим храмовете. За построяване на нови да не отваряме тази тема, защото хората са склонни да инвестират във всичко друго, но не и в това, но все пак това, което го имаме, да го запазим. Вчера бях на едно погребение и то беше в една църква, в село Гара Елин Пелин. Тя е изградена, тя е нова църква, там нямаше църква.
Имаше малко параклис и толкова. По-голямата част от даренията са събрани на времето от дядо Добри, ако се сещаш. Да. На обрадия дядо, който ходеше пеша от Байлово до Александър Невски и събираше пари за българските църкви. Църквата е уникална, просто е страхотна, вау. И седя и гледам и викам, още кога ще стане така. Наистина много е хубаво, но просто това средства, това е. И хора като този Средства и човечец. хора, да. Без това не става. Ние имаме дарителска сметка, в момента имаме по-малко от 20 000 евро, което на фона на това, което бяхме събрали преди да открием сметката, е доста добра сума. Да, вече това... прилична сума е. Да. Мисля, че ни трябва още малко ресурс, за да можем да започнем да правим покрива. Според тебе, грубо сега, то е ясно, че ние не сме някакви строителни техници Да. и продавачи на материалите, да знаем точно, но грубо според теб за покрива и за тези стъпки отдолу, за основата, имаме ли някаква ориентировъчна цена? Моите така външни наблюдения са, че между 40 и 50 хиляди евро биха стигнали за покрив и стъпки и тези външни основи, които казах, че е хубаво да се направят, за да запечатат старата основа, да не мърда изобщо вече по никакъв начин. Дали са стъпки или колони, това вече ще бъде по преценка на техник и инженер, които трябва да изработят проект за ремонт. Без този проект не смятам, че е редно ние да започваме някакви действия. Има нещо хубаво, което може би тази църква не се води защитен обект. Да. Иначе не биха ви дали разрешение да правите дори минимален ремонт по нея, без одобрението на, не знам, там... Да, все още не е паметник на културата, защото не е направила 100 години. И никой... Така ли? Да. По закон, след като стане 100 години един храм, може да се кандидатства да бъде вече обект на културата, както казате, паметник на културата и вече оттам нещата стоят по друг начин. Там се работи вече само с проекти. Министерство на културата, доколкото съм запозната, не дава много големи финанси за реставрация на такива храмове. Шансът беше през проект на Държавен фонд земеделие, но за наше нещастие нашето село е към голямата община. А селата от големите общини не са включени в проектните програми на Държавен фонд земеделие до края на 27 година. За мен е най-лесно, имам опит в писането на проекти. В момента завършваме един, трябва да го отчитаме по Еразъм Плюс. Финансиране получихме от Център за развитие на човешките ресурси. Не е проблем да седнем и да напишем, да разпишем един проект. Стига да има програма, която да го позволява и съответно ние ще кандидатстваме и ще чакаме да бъдем одобрени и да получим финансиране. Добре, значи да речем, че грубо около 50 000 евро ще струва реставрацията и за да може спокойно да се работи и отвътре. Но вътре има много работа. Вътре е много зле. Как си представяш, понеже имаш твое виждане за това как трябва да изглежда? Според теб, какво още трябва да се направи? Отвътре трябва да се свали мазилката, която силно 50% вече се е свлякла. Има тераса, на времето имал църковен хор. Тази тераса трябва да се укрепи, трябва да се сменят стълбищата. Отгоре на самата тераса са само гради, дъските са изгнили. Не знам дали си могъл да се качиш там. Не се качвахме. По-добре. Казаха, че не е много препоръчително. Много е зле там. Трябва да се дюшемира, за да се възстанови дървения пот. Долу вътре в самата църква, в основната й част, също трябва да се смена и дюшемето, защото си е бил дървен пот. То е хубаво да е мраморен, но според мен, както си е било, така трябва да бъде. Говорим за реставрация, не говорим за изменение. Стълбището към камбанарията трябва да се смени също. Вратите също са за смяна, прозорците. Преди години успяхме да съберем 2000 лева и сменихме вратата. Пазим старата врата, ще ми се някой дърводелец да я реставрира. И да я монтираме, дори да остане алуминиевата, тя се монтира поради причината, че старата дървена врата ще да падне
никой не се съгласи да направи нова врата дървена, толкова голяма за 2000 лева, защото труда се заплаща. Така да го кажем. Намерихме после кой да дари дървения материал. После се оказа, че парите са малко и просто се ядосахме заедно с Влади и Попа. Взехме решение, че ще сложим алуминиевата врата, но прибрахме дървените и се надяваме просто да се реставрират. Те ще стоят отвънка, ще се отварят навън, другата врата се отваря навътре, няма да създава никакъв проблем. Просто ще се възстанови естетическия вид на входа на църквата, както е било едно време. Ще трябва и някой художник, предполагам, който да възстанови... Да, вътре. Задължително външния надпис ще си го възстановя. Аз за мен не е проблем, имам опит след рисуването на площада. Това е мое дело. С помощта на децата, вече след като нарисувах всичко, те отсветиха и беше страхотно. Сега ефекта го има. Там не е проблем, трябва едно скеле, ще се кача, ще си го напиша наново и готово. Но вътре си трябва. Познавам и такъв човек, както казах, аз съм от Софийско. Познавам жена, която се занимава с реставрация на икони. И е много добра в това. Но това ще струва, предполагам, също много скъпо. Значи нямам представа колко струва вече това. Може би гледаме за още едни 50. Ние да започнем с укрепването на църквата и покрива. И все си мисля, че в процес на времето, след като хората видят, че всичко си се случва и наистина средствата, които сме събрали до момента, отиват по предназначение, те ще продължат да даряват. Просто има сега една малка пауза, защото наистина аз също бих искала, когато давам някъде нещо, да видя, че то отива точно там. Ами най-хубавото на това е, че не е толкова далеч и може реално да отидеш и да провериш. Абсолютно, всеки е добре дошъл. Защото в днешно време много измамници се навъдиха и хора, които крият намеренията си за такива добри каузи. Абсолютно. Аз използвам сега и ефира и всичко. Беше пусната след обаждане в митрополията. Се свързват с нас къде са парите за църквата. Те си на сметката. Къде са? Обади се човек и каза, че не са. Елате се сменя до банката, защото ние за тази сметка отговаряме 3 души. Да. Нямаме банкиране, никой без другите двама не може отделно да иде и да изтегли пари от сметката или да иде да плати някъде нещо. Плащането става единствено с нашите 3 подписа. Това е доста добро решение. Абсолютно прозрачно. Въобще, даже всяко едно дарение се записва в един тефтер. Този тефтер ще бъде съхраняван един ден в ремонтираната църква, а отвън имаме идеята да направим една плоча, на която да изпишем имената на всички дарители. Може да се направи нещо, примерно, с някакви снимчици. Да. Както, примерно, с синагогата вътре. Да. Това е много добра идея. Ами какъв по-добър начин от това да запишеш името си някъде в историята, ако не в дарителския дневник на една църква? Абсолютно, да. Значи то първо беше, защо поименно правите списъка ми? Защото е хубаво да се знае кой е помогнал. Ако някой не иска да си изпише името му, той си казва, там се пише анонимно и край. Да. Никой не е тръгнал да изпъква, че е дал някакви пари или аз съм помогнал. Аз използвах и изборите, в крайна сметка. По принцип съм безпартийна личност, много мразя тия неща, но използвах ситуацията покрай изборите, тези срещи, които правеха, да просят пари. Буквално. Какво се случи? Не получихме пари. От никого ли? Не, от нито един от кандидатите за народни представители не получихме финансова подкрепа за ремонта на църквата. Само потупване по рамата. Даже и това не получихме. То беше редно, нали? В този случай можеха да си направят така хубава реклама. Ето аз давам пари, превод, ставам, снимам се, те се снимат постоянно. Аз помогнах за тази църква. Преведох 1000 лева. Или дадох 500 евро. Как се вика и пиар не искаха да си направят? Не, това беше най-лесният начин да спечелят някакви гласове от хората. Защото те искат подкрепата на хората, ама те не подкрепят хората и това е грозно. Според мен са свикнали просто да раздават там някакви пачки и да не се интересуват много от житието на... Нека си ги раздават. Да. Но това жалко е, защото те наистина са хората с власт и хората с пари. Точно така. Реално всеки един от тях може, ако не сам да си я оправи. Бяхме подготвили писмо до ведомствена комисия по бедствия и аварии. Но отказахме се да го изпратим, защото колегите от Антимово са изпратили писмо и са получили отговор, че ремонта на техния храм
е належащ, но те нямат финансовата възможност да им помогнат, което също е несериозно. Да. Грозно е. Ами, виждаме как се освояват средства в някакви мащаби, които са плашещи. Оф. И реално за такива неща, за култура и за духовност не се инвестира. Пък дори така да го направят, че да откраднат половината, ама да го направят и така не искат да го направят. Не искат. Сега съм решила да пусна едно писмо и до министър-председателя. Само до него не сме писали. Национална телевизия идва 2 пъти. Видинска телевизия Да, идва. аз гледах репортажа на Видинската. Видях, че някакви баби си дават от пенсията, само и само да има някакво развитие. Ами ето, онзи ден баба Радка на 96 години си отворила шкафа и видяла един плик с стотинки и 20 лева. И ми ги носи. И викам, те ще ти вземат такса, бабе, да ги отменят. Викам, не, няма да ми вземат такса, защото е за църквата и в банката казаха, че щом вкарвам левове в сметката на църквата, до края на годината за нас е без пари внос. Много добре. Което е жест Коя от банка? страна. Тексим банк. Да им направим реклама Абсолютно, за добрия Тексим жест. банк са номер 1. Браво. Но това е голяма услуга за нас, защото примерно тая такса ще бъде 10 евро, а тия 10 евро ще идат за обслужването на сметката за този месец, защото и това се плаща. Всеко нещо е от полза. Да. А имаш ли така, примерно да речем, виждаш ли напред във времето, кога би стартирал този проект? Ами, много се надявам есента да започнем с покрива. Стига да ни позволява времето и стига да е техника или инженера, който ще направи проекта за ремонт, да каже, че първо покрива трябва да се направи. Защото ако кажат първо стъпките, ние де-факто трябва да почнем първо отдолу. Ами аз, доколкото разбрах, може да не съм разбрал правилно, но двете неща може да се оправят едновременно. Може, стига да има пари. Единственото нещо, което е малко по-трудно, е, че това не е стандартен покрив, както сме свикнали ние да го виждам, с градите отдолу и само да се сменят керамите. Няма къде да стъпиш. Да. Трябва да бъдат изградени скелета и отвътре, и отвън. Това не е проблем, тъй като едно вече пиленце ми каза, че митрополията разполага с 1000 квадратни метра скеля. Вау. И то е лично тяхно и поне това ще дадат. Ще дадат ли? Ами, надявам се. Казано е вече и в ефир. Ами да, надяваме се все пак, защото реално найема на едно скеле може да бъде инвестиран в самата. Абсолютно. Ако се спести от труд, от скеле, от нещо друго, от някой съвет, от някой проект, примерно някой да реши да се включи да го направи с някакво намаление в случая, нали? Не всичко да бъде колко ще изкарам. Аз си мисля, че когато започнем да караме бетон, фирмите, които предлагат бетон във Видин са малко. Си мисля, че поне транспорта могат да ни дадат като бонус към нашето дело. Поне да не плащаме транспорта, това искам да кажа. Да. Не искам отстъпка за бетона, но транспорта е достатъчно скъп. Реално, аз се надявам, че биха направили и някаква отстъпка. Те правят отстъпки на майсторите, които работят с тях. Там 10-15%, което да речем примерно на 30 000 евро за материали, 10-15% е нещо... Добра сума, абсолютно. Да. Това са прозорците от едната страна, примерно. Да. Защото аз винаги така обръщам нещата. Ето и вратата, когато дойдоха да правят, човек каза 2300 лева ли беше нещо от сорта и викам надолу, нали? Да. Ти не виждам и слагаш тази врата вкъщи, че да ти приема цената, да направи отстъпка. И направи отстъпка. Ами аз все пак мисля, че хората не са изгубили напълно човечността си и си дават сметка, нали, че това, за което работят в случая към този храм, е в полза на всички като общество. Затова се надявам да започне сега, скоро. Да, месец юли е. До септември има време. Да. Пак надявам се да продължат даренията. Доколкото разбрах, има отпуснати средства към митрополията нашата и вече и към другите, които са. Има някакви средства за ремонт на църкви и се надявам част от тези средства да влязат в нашата църква. Ами дано. Както се каза, поне бетона могат да го платят те. Сега не е кой знае колко пари, ние да платим работната ръка.
или те да изпратят да закупат материалите за покрива, ние да платим работната ръка. Да, да Нещо се намери такова някакъв има вариант, в който да се случат нещата. Поп Влади, какво каза? Какво е неговото мнение? Поп Влади, колкото може, той е отговорник за 3 църкви. Кутово, Дружба и Каленик, доколкото знам. С него бутаме заедно за дружба. Аз, Влади и Диан, тримата сме членове на църковното настоятелство и въобще правим и невъзможното, че да възстановим нашата църква. Църквата в Кутово е възстановена напълно. Много е красива вече. В Каленик частично е възстановена. Там един човек, доколкото разбрах, е правил покрив на съседната къща и е решил, че ще направи покрива и на църквата. Не, че да смени керамидите, просто се е качил и е подменил счупените керамиди, което е много добре, защото е спрял течовете вътре. Те смениха и душаме. Въобще вътре много хубаво стана, сега няма ти теч покрива, което има окей. Това е много важно. Аз като ходихме да заснемаме там в Дружба, отвътре навън се вижда небето. Да. Което означава, че Дупката пороните е 50 дъждове на 50. влизат вътре. Много е зле. И понякога спирането на теча е от ключово значение. Да, ако кажат, че трябва първо основите да се правят, ще ги направим, но ще направим и частично укрепване на покрива, което да спре този теч, докато се досъберат парите за самия покрив. Да. Това ни е, другия вариант, ако не успеем да върват ръка за ръка. Добре, надявам се. Аз в описанието на видеото ще оставя банковата сметка на църквата и мястото, където хората могат да я посетят. Разбира се. За да може да си отидат, да огледат и това не е инвестиция в нещо, което можеш да го видиш само на телефона си, реално да се дигнеш и да го посетиш. Надявам се да успеем да го завършиме това във времето напред и това да стане хем паметник на културата, хем да бъде като туристическа дестинация, където хората да могат да отидат и да видят задружните усилия на хората, какво могат да доведат. Да, защото аз мисля, че едно от главните неща, които имаме като проблем, като общество, защото сме загубили сме чувството за принадлежност към обществото и оттам всеки се е затворил в собственото си битие и не обръща много внимание. Ако надигнем малко главата и започнем да си решаваме заедно проблемите, може би било малко по-добре. Така е. На времето имало и манастир при нас. Това е една друга тема. Намерила съм историята на манастира. Там е бил и някогашния лагер Дружба. Много хубава местност, с голям потенциал. 2 пещери има в нашия район, но никой не иска да ги изследва и съответно да ги направи в туристическа дестинация. Ето, примерно да речем, това може да бъде тема за друг разговор. Абсолютно. Където да се намерят хора, които да... Много интересно, хубаво е на място да се види. Да. Благодаря ти за това участие. Пожелай нещо на нашите зрители. Както на всеки, пожелавам ви да бъдете живи и здрави, да не губите вярата си и да продължаваме да си помагаме. Благодаря ви за вниманието. След края на това видео ще видите и видео, което е от самата църква. Благодаря ви отново. Обичайте се, бъдете обичани и нека заедно да направим нещата да се случат. Благодаря. И аз благодаря. Това е храм Свети Апостоли Петър и Павел в село Дружба, област Видин. Този храм е създаден 1927 година, а официално е осветен през 1937 година. Този храм е символ и плод на обединението на много хора, както местни жители, така и доброволци от цяла България, които се събират точно тук и влагат своята енергия, любов и вяра в Бога, създавайки този шедьовър на изкуството, който след 10 години ще се превърне и в паметник на културата. Но от 40 години насам този храм не се поддържа и това е видимо по разрухата, която е настъпила вследствие на подаване на основите и на разрушение на покрива. Това, което ще се случи след 10 години, ако не се обърне внимание, е вместо да се превърне в паметник на културата, ще се превърне в една развалина, която няма да може да бъде
реставрирана вече. За щастие обаче местни жители са стартирали вече кампания по набиране на средства и на доброволци, които да им помогнат да реставрират този храм, както отвън, така и вътре, за да може това дело, което е започнало преди 100 години, да продължи и ние да запазиме символите на вярата. Това, което ще направим ние, е да се включим към тяхната борба, популяризирайки, събирайки средства, събирайки доброволци, за да може тяхното дело да пребъде. За повече информация свържете се с нас или следвайте нашия канал, за да виждате нещата, които създаваме.